Това е начинът, на който тръгвам. Така имаме 3 часа път. Тук е някакво бедствено положение. Сега имаме час и половина от дъжд. Направо е нещо страшно. Спря дъжда. Дивашко е. Шесток дъжд. Къщите са пред наводняване. Да не вали. Не е много ефтино. Ще вали зверски. Цените са високи. Има маймуна. Скъпо е. Това ще вали още по-яко. И някакъв орангутан. Заваля. Брутално яко. Здравейте и добре дошли в моя канал! В днешния епизод се отправяме към най-красивото място в Коста Рика според мен, именно Пуерто Виехо, където бяхме за един ден. Както видяхте от трейлера, в този ден дори дъжда не ми попречи, а сега ще видите във видеото още повече неща. Но преди това, да ви напомня, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, цъкайте и камбанката, бързо е, лесно е, не ви коства нищо и даже е безплатно. Ударите и лайк, ако ви хареса и напишете един коментар тук в YouTube под това видео, на който аз ще отговоря и за който ще ви бъда много благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, с които пътувам навсякъде, както и на фотосинтези за техниката, с която разполагам. Ново видео при мен има в понеделник, а всички знаем, че понеделник е деня след... Така че след неделя в понеделник новото видео, днес е понеделник и това започва сега. Си половина, станахме с надеждата, че може да фанем някакво хубаво време и да влезнем в джунглата преди да тръгнем, но... Ами, ето това е начинът, на който тръгвам от Тортугуеро към Пуерто Виехо. Куфара... Наш добрана, този път вече с джапанки, раницата, камерата отдолу и тръгваме сега да видим натам какво ще ни чака. Само за сравнение, днеска реката е наравно, вчера беше с поне половин метър надолу от тези коми, които в момента ги прадиват. Натвърнихме се удобно, багажът е с нас и сега така имаме 3 часа път по вода. Капитан не вижда нищо, а всичко е точно. Предварително се извинявам за аудиото в този влог, защото, както знаете, дъжда ни съсипа тотално микрофоните. Ако не знаете за какво говоря, ето тук отгоре може да видите. По принцип това би следвало да е много яко пътуване. 3 часа с лодка по реката, красота. Ако беше хубаво, ще да е мега яко. Това ще е малко по-бързо. Правим някакъв ремонт в движение. Бряхме е така на средата и ремонтират предна стъкла човек. Ай се го прави, продължавам. Видяхме се едната лодка и спря до момент, но си крещат от едната на другата лодка. Каза, че е паднало дърво на последния завой в дясно. Т.е. така разбират, че не има паднало дърво. А, ето тук е лодка.
Слезнахме за туалетна, защото има още един час, а тук е някакво бедствено положение. Къщите са пред наводняване. Тя ще ви покажа. Направо е нещо страшно. Между другото, в Коста Рика абсолютно навсякъде туалетната е по $1. Където и да спреш, $1 или 500 колони. Е туалетната в 1 час до Лимон. This is our captain. Orlando. Buena vida. Свалихме лодката и сега се качваме към бушчетата. Продължаваме по суша. Вече сме в Атлас с цялата група. Сега имаме час и половина от Лимон до Пуерто Виехо. Единственото повече времето е все такова. И дали какво ще правим там, още не знам, ама стой такова вече, примирил съм се. Има някаква надежда все пак, защото в момента поне вече не вали, спря дъжда. Въпреки че тук много-много това не смееш да го кажеш, защото в момента, в който кажеш, спря да вали след 2 минути, направо си сипва двойно повече дъжд. Така че... Стигнахме вече в Пуерто Виехо, за съжаление естествено както виждате вали дъжд, което вече не е изненада в Коста Рика. Намаля, увеличава се, намаля, увеличава се постоянно, но да спре по-скоро не. И сега ще видим какво ще правим, поне на дъжд може да се разправим покрай морето, а ако не, страда сме поради дъжд, защото иначе нещата са много. Дъждово! Имаме късмет за сега да не вали. Постоянно казвам за сега, защото през 2 минути сменя времето. Докато не вали, ще използваме случая да обиколим, защото е брутално як парка, който е тук пред хотела. И е буквално на плажа, така че да ходим към брега. Има супер много корали и огром. А чакай, всичко е във вода. Всъщност най-големият чар, който аз лично бих отличил, това, че е много диво. Няма шезлонги, няма лудница, няма хора, дивашко е. Големи вълни, но то Пуерто Виехо е известно с страста на сърфистите да идват тук. Доколкото знам, кефа е, че макар и за много малко виждайки какво идва от там, мени черни облаци, отвори се някакъв прозорец, както се казва, да можем да обиколим, да разгледаме, да снимаме. Даже мисля, че мога да пробвам и дрона да вдигна. Това да побързаме, докато не е заваляло. Сега тук до брега, от едно голямо дърво, не знам дали чувате, има маймуна. Ето е тука. Ти видя ли? Много са малки, но много громогласни. Е така, докато си ходихме покрай брега, се чуват
много сериозни звуци от дървото. Имаш чувство, че Кинг Конг е някакъв орангутан. А всъщност са едни малки маймунки, ама верно са много респектиращи на звук. Брутално яко. И даже и слънце изгрява. Сега мисля, че е време да хапнем нещо и хубавото е, че според Google тук има много добър аржентински ресторант, който трябва да отидем да посетим. Така че радвам да хапнем. Все още не мога да свикна колкото и време да сме тук, как буквално секунди се сменя времето. От жесток дъжд изгря дори слънце и като гледам след 2 минути ще вали зверски. Днешният ден е малко по-спокоен, по-лежерна програма. А вижте тук какъв душ има. Сърф душ. Днеска по програма имаме Beach Day. Мързел ден, само че времето много не е бич. Мисля да се включим след малко от манжата. Седнахме да хапнем в аржентинския, който е доходелани. Тя общата е доста добра кухнята, и рибка, и картофки, и някаква странна аржентинска пица. Чаша вино. Взамо за следение, чашата вино е към между 12 и 13 лева като цена. Тоест в Коста-Рика, както се знае, не е много ефтино. Цените са високи, което е странно, защото отстрани къщичките са доста бетнички. Скъпо е, нали, Люци? Абсолютно. Потвърдено. О, турист, много нещо, цените... Най-вероятно е заради туристи, най-вече заради американците. Докато се наканя да влезна в Карибско море, заваля, смрачи се, стана ужас, но това няма да ме спре. Брутални вълни, водата обаче е много топла. Аз съм решил, че ще влеза, почте да ста. Има зверски вълни. Уау! Ма това че вали още по-яко. Нямате си на идея колко силно дърпат вълните навътре. Наистина те засмуква буквално навътре. Дори да се опитваш да ходиш в противоположната посока, просто не става, защото тя се... Защото тя те засмуква! По-добре да излезе на по-близко, защото... Естествено, малко след като бяхме в Карибско море, заваля отново, брутален дъжд, така ще е явно. Това е от Коста-Рика, това е от Пуерто Виехо, друго повече от тук няма. Срещу природата не мога да се бориш. Фото е такова. Какъвто влог има такъв, това е лек. Благодаря ви, че гледахте и благодаря, че останахте до края. Това беше за днешния епизод и всъщност това е началото на една кратка, много кратка пауза, която ще поставим във влога. Както знаете, сме почти в навечерието на коледните и новогодишни празници. Все пак само 12 дни остават до Бъдни вечер. Отделно аз съм доста далеч от тук, до една страхотна дестинация, две уникални държави, които нямам търпение да ви покажа. Ако искате да разберете още сега кои са те, може да видите в моя Instagram и Facebook. За мен коледните празници са най-хубавите в годината, затова ви пожелавам да си изкарате много готино, с близки, с семейството, с приятели и ви очаквам отново след нова година за новите епизоди, когато ще продължим с още няколко от Коста-Рика, а след това съм ви подготвил уникални нови дестинации, които нямам търпение да ви покажа. Затова весели коледни и новогодишни празници и ви очаквам отново в понеделник през 2023 година. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy